Да си трошки казал, бе. Картофката. Райна се ядоса трошки. Моята снаха и моята зет не иска да идват днеска на работа, защото ще носят чували. Аз като съм носил чували мръзни. Райна. Моя син и моята снаха вика не искат днеска да отидат. Здрасти, Иване! Здрасти! За копанер за мечкатари! Кали се работи, бе? Яваш. Що почува ти, бе? Нашата работа винаги е била такава. Винаги. Да, Йорго! Дай даде един кусет на един крак. Аре, Андрю! Дай, майко. На един крак, бе. Не, аз само ще свирим. Да, свири. Пак он е ще се играе с един крак. Аре, бе, брат, пусти си като измискатар. Виж като надуваш сак, Давай, да давай. си справиш гърба. Давай, айде, играйте с един крак. Ти знаеш на един крак. Да не му изправиш гърбичка на всяки хора. По толкова надуване. Това гирем не знаеш да правиш. Айде, играй, айде, играй малко с един крак. На един крак ти знаеш да играеш. Аре, Йорго! Айде, Йорго, ти си, Йорго. Да. Айде. Йорго от Видин, дай!